Здравейте хора! Днеска ще снимаме и ще играем на Ангър! Онке! Изплати ми се камерата. Аз познавам още повече. Вижте, ние в момента сме на Христо Ботев. 4 зуми, а камерата стигала. Да почваме, предлагам да почваме. Аз си го кача в моя канал. Или не искаш да се качвам? Добре, айде, ще си го запазя просто. Няма да го качвам. Ето как се качват видео. Аз знам! Аз качвам, аз имам 650 видеоклипа. Май ще играе повечето за дължската време. Играй. Тичето! Бим! Дайте просто да я тича, бър. Айде да играем на Дорс. Ами, казала съм нещо в началото. Нали, хора? Да. Идвай! Без това си със сироти. Айде да играеш Дорс. На телефона. Бей, че се опуснах телефона. Хора, айде първо това и после ще играем Дорс. Надявам се да ми да правя записи на екрана, нали? Да. А ти правиш ли стрим? Трябва ми номер. А правиш ли видеа? Не ли играеш игри? Направил съм само едно. Аз имам 640... Аз имам 639 шорца и имам 11 видеоклипа. Аз повече шорцове правя. Гледайте! Славите кой ще сте! Не казвайте да славите кола шора. Така. Ами, айде да започнем. Малко ще бъде. Не се почва нищо. Почваш Ангър! Окей! Хора, слабо ти. Снимаш ли? Снимам. Само наш видеоклип ще си бъде. Окей. Ух, хора, аз не знам. Алекс вече ме такова. Не можа вече да ме намери. Чува се къде си, кошко. Ще ме намери! Не! О, не, хора! Хора! Аз бързо се изморявам. Хора, една минута по-късно Алекс ме такова намери. Еми хора, какво да кажа, абонирайте се за канала, лайкнете. Айде ти кажи нещо. Абонирайте се за Гошко на канала. Слави да кошаш 2. Да. С камбанката и напишете коментар. Чао!